И здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Стино ЕБГ и това е следващият епизод на Мафия 2. Глава 9-та, смелчаги и страхливци. Я да видим сега какво ще се случи. Телефонът звъни. Situation here. Grab a gun and meet me at the bar, and make sure you're driving a decent set of wheels. All right, I'll be right there. Добре, сега трябва да вземем оръжие да отидем в Малтийския бар. Отде, както видяхте, има субтитри, като отваря и знаем, че си вътре или нещо от сорта. Ами то именно идва точно от тези чингета тука. Да, полиция, те като мафиоти, като нас. Както иде. Добре, тази женичка няма нищо по-да хай. Сега трябва да отидем в един бар. Оръжие мисля, че си имаме в нас винаги. Ох, колата ни е потрошена като... така е, то трабант е потрошен и не го оправяме. И тази количка е потрошена. Както виждате, половината коли са под сняг. Ще взема тази кола, колкото да се маха от главата ми. Защото те са от зимната серия и просто не ми трябва вече. Затова нека се запътим към бара. Между другото... не знам... Сега ще видим какво ще се случи. В миналият епизод... какво правихме, не помня. Нямам си да представя. Епизодите ми минават така... все едно на сън. Като ги заснема и после не знам... какво се случва. Оу. Не ще да завива тази количка, бе. Гах ти. Между другото, ако не бяхте забелязали, докато тези коли бяха в гаража, имаше сняг върху тях. Текстура бяха, седях си още с текстурите, с зимните текстури. Сега поне са слатни и да видим какво ще се случи в този бар. Нямам търпение да пристигнем. Ние сме близко вече, тъй че. До края на играта може би остават още около 5-6 епизода, не знам. Ще разберем, но не съм много сигурен. Някъде там, 5-6 епизода, 7. 10 няма, 100%, че няма 10. Сфара премигва зелено. Няма логика. Може би се е развалил, не знам. Между другото, Мафия 2, никога не съм слезнал така и да разгледам околните и гражданите как се държат. Мисъл... детали да ги разгледам. Hey, Vito. I'd like to introduce you to somebody. Vito, this is Carlo Falcone. Pleasure to meet you, Mr. Falcone. Vito? So, Vito, how do you feel about Alberto Clemente and Luca Gorino? Well, honestly, Mr. Falcone, the way I see it, those assholes tried to steal 5,000 bucks from me and then left me to rot in jail. That's good, because the two of them are planning to make a move on us. So it looks like we're going to have to do something before they do something. Eddie will tell you the rest. I'm sure you won't let me down. Goodbye, Mr. Falcone. Nice to meet you, Vito. So what the hell's going on? A car with three of our guys in it disappeared last night, and word around town is that Luca might have had something to do with it. Who's missing? Harvey Beans and the two guys who were supposed to be protecting him, Tony Balls and Frankie the Mick. Yeah. Beans is Carlo's accountant.
If he talks, we're all fucked. What do you need me to do? I need you to wait for him in front of Freddy's and follow him to find out if he's involved. And then? If you find out that he had anything to do with this, you whack the bastard. And if any of our guys is still alive, try and rescue him. Hopefully you can find him before they spill the beans about our operation. Where do you think he'll go? I got no idea. So go prepared. Make sure you've got a fast car and some firepower. All right, no problem. Okay, stop by here when you're done. And Vito, don't tell nobody about this. Got it. Добре. Сега трябва да изчакаме Лука пред бар Фреди, за да можем да го проследим и да разберем дали той е замесен в отвличането на нашите момчета. И ако е замесен, да бъде убит. И разбира се, нашите момчета, ако можем да ги спасим. Да. Казаха ни да си вземем оръжие. Оръжие мисля, че си имаме. Включвам ограничителя за скорост, за да си нямаме проблеми с полицията. Да. Нека да се отправим натам. Лука, между другото, човека, който ни предлагаше да влезем във фамилията, който ни искаше пари за навкара и предполагам, че се опитвал да наизмами. Да. Най-вероятно този епизод ще бъде убит. Предполагам, както гледам как седят нещата. Та ще разберем малко по-късно. До тогава трябва да го проследим и да разберем как седят нещата около него. Тази случка. Нещо, както върви добре, изведнъж поднася и ще да спира. Ето ги бар Фреди. Тази черната кола отляво, предполагам, е неговата. Ето го и Лука. Качва се в колата си и потегля. Неговата кола е бая по-якичка. И бая по-бързичка. Ние трябва да седим на разстояние от него, за да не може да той да забележи. В смисъл, близко до окъла е. Както във всички игри има подобно преследване. И там е така. Навсякъде е така. Та да. Но той наистина е много бърз. Много бърз. Все пак вижте му колата, то малко спортен модел ми се струва. Но както и да е. Намаляваме дистанцията помежду си. Паща магистралата, Риверсайд. И какво ще прави в Риверсайд? Най-вероятно там се намира и неговата база. Не знам. Неговото скривалище или да я знам. Сега ще разберем. Вървим малко, карам аз малко извън правилника, но все пак... излезна ни... такъв хронометър... че... изпуснахме Лука ли? Не. Не сме го изпуснали, ми... много е дръпнал пред нас. Както и да е, нормално на магистралата. Този гъншоп така и така не го посетихме и най-вероятно няма да го, но успеем да го посетим. Но както и да е. Добре, върви малко в... в тази част на града, която е занимарена, е пълна с фабрики. Предполагам, че в някоя фабрика крие нашите момчета. Ще разберем. Оп! Спираме ето тука. Отваря му и той влиза. Добре. Сега да видим какво и откъде трябва да влезем. Защото аз не знам. Така. Трябва да намерим място, откъде се промъкнем в фабриката. Нека да видим.
Какво прави този човек? Колата му е запалена. Пуши му. И той не знае какво да прави. Както и да е. Тос пиян ли е? Да, пиян е. Добре, тук влязах една дупка. Нека да погледнем какво има тук. Предполагам, че от тук ни е и пътя. За което не съм много сигурен. Какъв този канал, не знам. А, от тук е пътя, бе, да. Този канал е... Водата е уникално яка. Шибано, че не мога да влизаме вътре. Добре. Добре. С малко напън, ръждясалата врата беше отворена. Какво настъпахме, не знам. Но все пак това е канал и предполагам, че има много интересни неща вътре. Като... Котка фяло. Време бавно и тихо. Предполагам, вече сме в територията на тази фабрика. Нека да видим какво ще стане сега. Има шахти, през които минават слънчевите лъчи. Но все пак. Оу! Stop by to pick up some steaks. I'm gonna kill somebody. Току-що назаляха със слайна. Не знам. Добре. Ужас. Отврат. Както иде. Качваме се нагоре по тази шахта. И излизаме от тука, когато... Не, добре, леко прикрити сме. Нека да видим. Вито е целия в лайна. Добре. Залагаме тук, защото кучето лае по нас. Добре. Добре, ето ги и нашите момчета. Това са те. Току-що ги докарват, предполагам. Това куче няма ли се откаже да лае по нас? Добре. Явно Лука ще бъде убит. Та, нека да видим какво ще се случи сега. Откъде да влеза, не знам. Предполагам, че трябва да се правя малко на паркур в момента. Няма никъде нормална стълба, така че минаваме от това място, не знам дали ще стане, между другото. Става бе, става, точно така. Правим се на паркурче. Малко ние. Нищо особено, но все пак. Що спиш на работа, мамко? Добре, това тук предполагаме котела. Сега вадим някоя от оръжията и почваме с прикритието. Тук искам това малко стелт мисия и трябва да сме много тихи. Па да видим какво ще се случи. Трябва да изчакам удобният момент и когато съм най-така сигурен да нападам. Добре. Вратата в края на коридора. Там е, тя е нашата цел. Но ако минем просто така, ще бъдем нападнати най-вероятно. Затова ще вървя внимателно. Така, най-вероятно се намираме в месарница. Както виждам. Добре, затворих тази врата. Оу, изтезават ги. Какво ги правят, не знам. Добре, минаваме от тука. За по-набързо. Ама тука не е пътя, бе. От сам. Оу, ето ги... И парсенцата, които висят.
ужас. Добре. Сега, трябва внимаваме да я навидят. Довим се предпазливо, наистина много предпазливо. Добре. Те ще мога да отида до там без да ме видят. Отидох. Надявам се тук да не мога да ме видят. Добре, изкарват ги. От работното им място. Най-вероятно да не са свидетели на изтезаването на нашите хора. Ще затворя тази врата за всеки случай. Еми, изникне някой от тук. И в момента във фабриката остават единствено и само хора с оръжие и костюми. Мафиотчета. Нека видим сега какво ще се случи. Ето вратата е точно до нас. Но не отгледа с гръб нататък, така че предпочитам да влезам по-бързичко. I don't know anything. I'm just an accountant. Don't fuck with me, you egghead bastard. You want to end up just like your buddy here? Come on, take a good look. You think you're tougher than him? After we're done with this, we're gonna grind you up in one of these machines here. It's just a question of whether I'm gonna be nice enough to fucking kill you first. Hey, what's that fucking stench? Oh. Hey. Hey, somebody's over there! Hey, who the fuck are you supposed to be? Jesus Christ, what is Captain Shitbag here to save the day? Shut the fuck up, Luca. Hey, I know you. You're the chump who was hanging around with that moron, Barbaro. I thought you were still ratting in the can. What the fuck you think you're doing here? Falcone sent me. He isn't too fond of skinny little cocksuckers trying to turn his guys into mincemeat. So, you joined up with Falcone, huh? Well, I'll tell you what. If you knew what was really going on, you'd realize that you was better off in jail. But that don't matter now anyway. Oh! Oh! Dobre. Той сега трябва да се побие малко, отдавна не сме събили с който и да било. И ето почва се боя, да видим какво ще се случи. Доста е трудничък, де. И у нея сидят и гледат. И какво да правят. Добре, удряме го предпазливо. Трябва и ние да се пазим естествено, защото неговият удар е бая силничек, а то е доста корав като гледам. Добре, пада на земята. Ох. Как сте най-веднага почна да удря, бе? Това ира, това вика. Много е труден, бе. Вече е леко замаян. Правим от тук някоя друга фатка. И той напреклеща в стеничката. Оу. Айде. Добре. Ние го застрелваме, защото нашите хора ни подадаха пистолетче, което бяхме изпуснали, изрицаха го към нас, както видяхте. И боя се почва. Добре. Get me down, will ya? We owe you one. Eddie send you? Yeah, he noticed he was a couple of guys shy at roll call. Shit. Poor Frankie. I'm gonna kill that son of a bitch. Beans,
Stay here, and don't come out until we come get you. Okay, okay. Just don't forget about me. Okay, fellas? Добре, сега. Влизат и... Или чакаме да влезнат. Оу! Те бяха цели трима, бе. Стрелбата започна официално вече. Добре. Ох, той револвер. Тия са много лекички между другото, тъй че ще бъде лесно, предполагам. Ще разберем сега. Добре, успех с това да разбиеш вратата. Оу! Идва подкрепление. Шибана работа. Вай, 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 вай. Много напечена ситуация стана, бе. Напрежението ескалира и не знам. Спирам, между другото, да. Коментара ще ми бъде малко на минимум, защото, както виждате, идва и още подкрепление. Опитвам се до някаква такава... В смисъл да ги оцеля възможно най-много. Аз не ги целя, аз направо ги разстрелвам, но това е друг въпрос. Но те все пак са много, виждате. Изведнъж излизат от някъде. Ще заобиколя, ако мога. Оу. Добре. Някой друг да има цели. Ето, оттам видях един. Аре бе, как ще оцелеш след това нещо? Е, точно сега... Някое друго оръжие искам. Айде, тук беше моето момче. Може би има още някъде някой. Ето там. Двама. Оу! Добре. Добре. Я да разгледам тук малко за хубави оръжия. Добре, искам да взема оръжието. Както де. Така. Да видим какво ще случи сега. О! Таблото за тока плъмти. Защо така? А та пъб... Братвичка, то не, ми то е... Това, как се казваш това? Не знам. Сиди във въздуха, но както иде. Глич от играта. Добре, то се затворил като... като мишка. Същинска мишка. Оу. Оу, оу. Ужас. Добре. Вай, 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 вай. I'm going to have a little fun with Luca before I grind him up. Want to join me? Thanks for the invitation, but I think I'll pass. It's the same blood, huh? No. Just hate the sight of Luca. I hear you, but you're missing out. I think I'm gonna try out that cattle prod he was yapping about. Yeah. Eddie wanted me to take care of him personally. Don't worry about that. It'll just take a little longer this way. This fuck don't deserve a quick death. I can't argue with that. Okay, I'm gonna go. I stink like an outhouse. I gotta get cleaned up. And tell Eddie he don't gotta worry about Luca. Yo, Beans, open the door. It's all over.
You? You're still alive? Той очакваше да умре. Before we go home, you want to give me a hand with Sleeping Beauty here? You know, that's not such a bad idea. Добре. Добре. Изпълнихме тази мисия. Трябва да отидем с Седи. Да си видим Седи в Малтийския Сокол. Взимаме колата на този мишок, която едва одея и не изпуснахме. Оу, колко е яка. Сериозно ли? Така се отварят. Тази игра така се отварят вратите тук. Гаражните врати. Трябва да минеш през тях. Както и да е. Колата наистина много яка. Стабилно яка. Нека да видим какво ще случи в последствие. Трябва да отидем в Малтийския Сокол. Или поне така му беше името. Оу, шит. Ще бъде на работа. Газ! Ай, стига, бе! Газ до дупка! Айде сега някой джингея се опита да ма хвани, бе. Кой имаше на тази кола, венец? Не знам. Вървим си ние по пътя. И си тънаникам. Между другото, не знам миналият епизод, мисля, че го казах. Радиото беше, съм го изключил. Защото в радиото пускат музика и говорят за работи, които са забранени от авторски права от YouTube. И не искам да имам проблеми с авторските права. Защото може всеки един клип, което има авторско право, да ми доведе до бан на профила, забрана до достъпа на YouTube, в смисъл, или пък трене на клипа, което едва ли аз ще искам такова нещо, затова съм махнал радиото. Някои хора примахват кътсцените, аз не виждам причина да примахнат кътсцените, може би в Call of Duty да се примахват кътсцени, защото те там са говори за неща, които са забранени от YouTube, но все пак по принцип късцените са направени от са историята на играта и не мисля, че трябва да имат някакво авторско право върху това, но да, както и да е. Какво е пътя? Почти пристигнахме, де? То някъде го хващаме. Толкова яката кола, малко потроших. Няма нищо. Що го правим? Ние имаме парите, защото все пак сме мафиот. Оу. Ние воним. Вито. Oh, Jesus. Why didn't you take a fucking bath before you came back? You told me to come right back when I was done. You think I'm enjoying this? Okay. What happened with Luca? It's done. All right. How about our guys? You find them? Yeah. Luca had him in the slaughterhouse. Frankie's dead. But Balls and Beans are fine. Luca was, interrogating them when I got there. Any witnesses? Well, except for a dozen or so of Luca's bodyguards. Back up, okay? It was rough, Eddie. Yeah, it sounds like it got pretty hairy. But hey, you pulled it off and you got out of there in one piece, right? So go get cleaned up before you ruin everybody's appetite. And burn those fucking clothes you're wearing. My God. Не мога. Получаваме 5000. Оу. Добре. Дори играта ни му каза, смърдиш ужасно, смени си дрехите. Епа, ще ги сменим. Ей, сегичка. Изчакай малко. Отиваме до най-близкият магазин, за да можем да си сменим дрехите, защото воним. Все пак бяхме заляни от лайна, представи си. Нормално да воним. Оу. И се стреляхме с ужасни хора. Добре. Още не съм карал курсове за кормуване. Не ми се карайте. Какво да правя, че се блъснах? Къде е магазина, бе? Къде е този магазин, бе? Ей! Епа, не мога карам, какво направя? Това ли е магазина? Това е магазина. Спирам на тротуара, защото съм от България.
Отвори вратата. Добре, избутахме жената зад вратата, както е. Please, sir, be quick. You smell like Zillenberger. Какво каза та? Най-вероятно да и тя не обиди, че му, но може би да е по-стрешна. Начинът по който го каза, ми се стори, че... Взимаме пак едно кожно яке, само че тоя път черно. Обличаме се и тръгваме. Аре влез колата, ай. Сега трябва да се върнем отново в бара, да видим какво ще се случи тогава. Газ до дупка! Черно и червено. Между другото много се подхожда тия два цвята. Аре дай газ до дупка, бе. Защо не мога да мина през дървото? Бум. Добре, и да влезем сега в бара, да видим какво ще се случи. Аре, влезме. Hey, Vito, you made it. Hey, Eddie. Oh, nice threads. Thanks. So, what's the plan, fellas? What's with the suits? Vito, Mr. Falcone is gonna bring us into the family tonight. You and me. We're gonna be made. Oh, shit. Tonight? Yeah. Really? Why didn't you tell me before? What do we gotta do? You'll find out. But first, there's somebody who'd like to have a little word with you. Leo, good to see you. What are you doing here? Hey, kiddo. I wanna talk to you about what's gonna happen today. Come here, have a seat. All right. Sure. And hey, thanks again for doing whatever you did to get me out of the can early. Now I made good on my second promise to you. Second promise? Yeah. I told you the next time we opened the books, we'd recommend you, didn't I? And now it's done. You had something to do with this, but you worked for Frank Vinci. Yeah. I would have liked to have had you in our family, but I figured Joe there is your best friend. You guys grew up together, just like me and Frank. And since Joe was working for Carlo the whole time you were inside, I recommended they take you in too when he got made. Thanks, Leo. I don't know what to say. You don't gotta say nothing. Not to me or anybody else. That's kind of the way this whole thing works, Vito. Yeah. Now, come on. We don't want to keep them waiting. All right. I'll see you fellas upstairs. What was that all about? Nah, nothing. Just, you know, talking about old times. Like that time when old Leo dropped the soap. Fuck you. All right, all right, all right. That's enough. Let's go. Yous are like two school kids, I swear to God. All right, wait here. Now listen to me, fellas. It's one at a time. Once you're inside, just do as you're told, okay? Joe, come on in. Hey. Good luck. All right, your turn, Vito. Gentlemen, this is Vito Scaletta. Vito, know that this family of ours is a secret. You are entering the Society of the Chosen, a society which does not exist to the rest of the world. Our family means more to you from now on than your own family, or God, or your country. If I ask you to kill your own brother, you must do it. Show me. Which finger would pull the trigger? Repeat after me, Vito. If I were to betray the secret of our way of life... If I were to betray the secret of our way of life... May my soul burn in hell, just like this saint. May my soul burn in hell. Just like this saint. Amico nostra. Gentlemen, I give you our new friend, Vito Scaletta. I am very pleased to have these two talented and honest men join us. And I'm happy this has happened in the presence of our esteemed guests.
especially Don Frank Vinci. And his consul. You might wonder why I'd take this risk again after spending almost 7 years in the can. You see, where I grew up, the only guys who mattered were the guys who had the balls to take what they wanted. You will receive payment for your services from Eddie. Would you like to add anything, Frank? Whatever you do, gentlemen, stay away from the dope. No dope. That's our policy. You can make plenty of money. And after years of doing everybody else's dirty work, I was willing to risk anything to finally be somebody. Добре, сега. Тук в това филмче, което ще изгледате, няма звук, поради причината, че просто бък от играта, предполагам. Това е края на епизода. Се надявам да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте, влезахме в фамилията и до скоро. Не забравяйте, харесайте моята фейсбук страница.